Конфликтите, от какво се пораждат конфликтите в наше време? Те при всички положения са се пораждали назад във времето по същия начин, но това, до което достигнах аз, е, че те са от загуба на връзка с Създателя, с тези божествени енергии, които са около нас, които са над нас. В разумния си живот, в който се намираме, ние непрекъснато се стремиме към това да разбереме повече за невидимия свят, за тези сили, които въздействат върху физическото тяло. Затова конфликтите са принцип, в който той е здравословен, колкото и интересно да звучи. Когато имаме противоположности, тогава там точно между двете противоположности се намира любовта, безусловната любов. Когато има конфликт, определено означава, че ние така сме загубили връзка и отношения с божествените енергии, тези, които са над нас, и не си дава възможност ние да оправиме това нещо. Разбира се, в конфликтите ние знаем, защото всеки един от нас е преминал през такива, дали по-сложни, по-леки. Те са, след малко ще ви разкажа за цикъла на самсарата, за въртенето на четирите цикъла на раждане и на смърт, защото когато го няма знанието, ние винаги се въртиме в един омагиосен кръг и попадаме в такива конфликти, защото разрешаването на конфликтите е щастие, може да се определи. Обаче ако ги няма конфликти, тогава човек не може да се развива. Затова конфликтите в една степен, в която е балансирана, са нещо изключително необходимо на човек. И днес ще разглеждаме точно това нещо. Как може човек да остане спокоен? Как може да разбере повече за това, за конфликтите? Затова липсата на вяра, която има, липсата на умения, знания, които да разбере повече за това как съществува физическото тяло. Въпросите, аз физическото тяло ли съм, какво съм аз, нали? Тези въпроси, които всеки един човек, когато расте, той започва в един прекрасен момент да си задава тези въпроси. Затова днес ще се опитаме малко повече да дадем яснота, затова когато имате въпроси, задавайте ги. Така. Четири принципа четири етапа на раждането и четири етапа на смърт. Ние много често си мислиме, че се раждаме, когато всъщност излезнем от процеса на раждане, когато физическо се появиме от майката, нали, детето се появи, когато е процеса на самото израждане и на раждането. Всъщност това е един от етапите на раждането, но раждането продължава. Затова първия етап на раждането е самото зачеване, защото се твърди, че тогава влиза и душата в тялото. С образуването, с зачеването, с деленето на клетката. Затова имаме три точки, ако си го представете, колелото на самсарата, на тъй нареченото от изтока цикъла на преражданията, в който ние непрекъснато се намираме и не може да излезнем от този цикъл. И като че ли всяка една душа, всеки един човек се стреми да може да излезе от този цикъл. Затова набързичко ще го разкажа, за да може да има после и въпроси към темата и за това как да го свържем с конфликтите и къде се пораждат конфликтите, защото е много интересно. Когато се появи зачатието, от зачатието до третия месец, когато на детето се изграждат органите, имаме един, да кажем, сън на плода, на това живо същество, което расте. Това е първият етап на раждането. Втори етап на раждането е когато се появяват програмите, с които идва човека, душата, които си носи от предишни животи. Третият етап е когато по родова линия се предават тези записи, защото се появяват движенията вече в утробата. След това се появява самото раждане на физическо ниво, когато се появява детето и проплаква. Но
Етапът на раждане продължава със следващите 120 дни. Това са 3 месеца. Всеки от вас, който, особено майките, които са имали деца, знаят, че децата не се показват, или поне така се казва, не се показват в тези 3 месеца. Това не е случайно, защото в този голям цикъл на тези 4 етапа на раждането, всъщност се програмира човешкото същество. И тук е изключително важно да се знае, че всъщност тези травми, тези конфликти, които се появяват в последствие, във втория етап на колелото, където се появява вече смъртта, т.е. човек почва да умира след раждането, след 120-я ден, той започва, израствайки, програмирайки се клетката да се разширява, но принципът е на това, на първият етап на смъртта, там има и втори, трети и четвърти, след малко ще за тях. Но защо е изключително важно и го казвам това нещо? Защото първите 3 месеца е много важно майката, жената да бъде в много така здравословни условия. Много е важно какво яде, какво прави, какво мисли, как говори на детенцето, как говори на плода, как може с нейните действия да програмира или да повлияе на програмите, които идват в детето. Така че, защо винаги съм казвал, че майките травмират децата, съответно после децата травмират майките? Това е много интересен процес, защото всъщност, както виждате, истината е, че близките и роднините влияят най-силно върху плода. Защото конфликтите се пораждат точно между неизчистените взаимоотношения между роднини, между близки хора. И затова винаги казвам как трябва и е хубаво да може да се изчистят тези взаимоотношения назад, за да може да има шанс да се излезе от това колело на преражданията. Така че, защо пък е важен, защо са важни тези 120 дни, тези 3 месеца, след като детето се появи на бял свят? Защото около 120 години е програмата по принцип на човека, за да може да живее на планетата, макар че то не е точно така. Ние сами си го намаляваме с програмите, които се самопрограмираме. И всеки ден, тези 120 дни, отговарят на години. Тоест, един ден при детенцето отговаря на години. И когато майката или близките следят в тези 3 месеца детето, това е проекция в живота, как ще се развие самия живот. Тези записи, които ги има всеки един човек. Това са записи, които е тъй наречената тази предопределеност, това, че нямаме свободна воля, а пък всъщност имаме само варианти и възможности да правим избори, докато всъщност умираме. Та, раждайки се, след четвъртия етап на тези 120 дни, ние може да разберем по детенцето всеки един ден как е програмирано от забележението, от душата, от породовия канал, докато преминава, той си получава програмите. И след това свободния избор на майката и на близките, на бащата съответно, как програмира детенцето. След това започва вече истинската смърт, или това ние да направим или да осъществим връзка с творческите енергии. Изключително важно да го разбереме, защото ако в това време, в което първият етап до физическата смърт на човека, това е първият етап, защото след това има още 3, този първи етап, ние наистина това е нашия живот и много често ние забравяме да се свържем с творческите енергии. Когато го разбереме в по-късния етап, всъщност във времето, в което живееме, ние се обучаваме всъщност как да умреме. Тоест, как
лесно да настъпи смъртта. Ако хората в това време, в което живеят или в което умират и във времето, в което са се родили, имат подходящи и хубави програми, те много лесно напускат този първи етап, напускат тялото. Душата много лесно, финните тела се отделят от физическото тяло. Защото втори етап е времето, в което тези 9 дни, в които душата, реално погледнато е около тялото, тя е много свързана с близките, тя не се отделя от тялото, ефирните тела е времето, тези 9 дни са времето, в което тези финни енергийни тела да почнат да се приспособяват към следващия стадий, в който става следващото отделяне, който пък е след тези 9 дни, след това са 40 дни, в който става отделянето. След това е времето, в което има този анализ на опитностите, които е взел човек, които по един или друг начин е натрупал като зависимости, като карма, за да може след това да дойде последния стадий на смъртта, който пък е и съответно начало на колелото, края на колелото и започване на новия кръг, на тъй наречените самсара, в която ако ние не може в този кръг жизнен да направим връзка с творческите енергии, ние го повтаряме този път. Какво означава да направим връзка с творческите енергии? Това е точно тази това умение от знания, които да натрупаме, за да може да махнем конфликти, т.е. да решаваме конфликти. Не да ги избягваме, а да решаваме всъщност конфликтите. Ние да се научиме. Нарича се личностно развитие, нарича се принцип, в който разбираме повече за нашата духовност, разбираме повече за това как работи физическото тяло. Тук е много важно да спомена, че сензориката, която имаме, аз съм го казал и друг път, тези 5 сетива, които имаме, ние събираме информация от света с чувствата, които са прикрепени към тази сензорика. Тези чувства се връзват към ума, който преминава през прехода на праната, на дишането, което съм говорил и друг път за прана майя коша. Представете си го физическото тяло, менталното тяло са умът, разумът и егото ни. Събирайки информация към ума, който е ментален, в менталното тяло, ние всъщност натрупваме опитности. Това е опитността, която анализираме с негативни и позитивни неща. Там може да напишем тези неща, които съм ги давал и друг път, като ограничаващи, вдъхновяващи вярвания, но ние винаги, нашия мозък винаги работи с анализа, с отрицателните, с позитивните неща, които си вземем от нашата опитност. С това се занимава ума. Една идея нагоре е разума. Представете си го разума, който събира много файлове. Една идея, той не работи с опитност, анализира и събира тази опитност, която сме натрупали и я разделя като файлове. А над него разумът също работи с ограничаващи, вдъхновяващи принципи, с отрицание, с положителност. Следващото след разума, това е нашето его. Представете си го егото, но там има само един файл. Няма ги тези различни файлове, които са събиране на знанията, които натрупваме в разума, които ни трябват, за да може да работим с тези конфликти, с всичките неща, които ни се случват в нашето ежедневие. А над разума е вече егото и там си го представете, че има само един файл, да кажем. Света се възприема само с един файл. А затова принципите, в които да... Както виждате, естествено, ние имаме нужда от его, имаме нужда от разум, имаме нужда от ум, имаме нужда от чувства, за да възприемаме света,
имаме нужда и от сензориката, с която сме така надарени, умирайки, за да затвориме принципа. Защото при първата точка на смъртта, когато всъщност тялото вече не е в съзнание, в този момент човек трябва да има способността вече да се концентрира и да разпознае божествените енергии. Т.е. да се концентрира силно върху принципа на божествеността, за да се свърже с него. Ако не го направи, започва и минава следващите цикли на лутане на душата, на установяване на позиции, на анализа и затварянето пак на съзачатието на принципа на съществуването ни. Затова изключително важно е, когато сме в тази точка на смъртта, ние да вече да имаме готовност за това какви са божествените енергии, да направим връзка с Твореца. Как се случва това нещо? Когато разбираме повече за нашия разум, за знанията, за уменията, които сме натрупали, кои са различните методики, защо има различни религии, защо религиите всъщност правят така, че по един или друг начин да ограничат човека, защо Исус, когато е дошъл, защо всичките свети, всичките, които са описани в книгите, имат принципи, обаче след тях няма религия, т.е. те не са създали религия, религията се създава след това. Дали пък религията не обърква прекалено много, дали не е хубаво да си вземе всичките правила и закони от всички така просветени хора, които са натрупали това знание в себе си, за да стигнем или да се обучиме във времето на смъртта, докато всъщност умираме, преди да напуснем тялото, да разберем повече за божествените енергии и да ни е по-лесно да ни е преминаването, реално гледано. Добра вечер, Ани. Пишеш, когато имаме конфликти с другите, това показва ли? Това показател ли е, че имаме конфликт с себе си и как точно да използваме информацията, която чуваме, виждаме в ситуацията? Благодаря. Благодаря, че ме върна в темата. На мен ми е изключително интересно и така се отплесвам, когато говоря за божествените неща, за духовните неща. Разбира се, че за да разберем дали имаме конфликт с другите хора, ти си права, всъщност първо е хубаво да разберем със себе си къде всъщност, не защо и дали имаме конфликт със себе си, а къде е всъщност конфликта с нас. Когато разбереме къде е конфликта и той е вътре с нас, остава само едно нещо, ние да намерим всички методи и средства, за да може да го махнем. Аз пак казвам, връщам се в това, което ви разказах, защото вече имам основата. Ако това нещо е в зачатието, в утробата на майката, в думите, което е слушало детето, ако е в програмите, което е породова линия в движенията, това са всичките тези програми, които всъщност увреждат плода. Да, разбира се, той може да няма тези програми, може по кармична линия душата да си носи други програми, но идвайки в това тяло, в тази майка, защото всяка душа и пътя, по който избрала да върви, си избира съответно родителите. Затова е много важно да разберем къде и с какво да работиме вътре в нас. Методиките, които може да ползваме за това нещо, аз съм ги дал и друг път, ще ви кажа набързичко. Това са, примерно, аз я наричам методиката за нехаресване. Тези от вас, които искат, може да видят назад някъде в видеята. Набързичко нещо, което не харесваме в другите, просто те са огледало на нас, за да може да разберем къде е това нещо, което да го отработим в нас.
съответно спираме да го правим към другите хора, защото щом е при нас и ни дразни, ние значи го проявяваме към някой друг човек. След това преминаваме по родова линия, виждаме къде в нас има такива проблеми, скрити участъци, как става това нещо, когато се сетиме за дадена роднина, който не ни харесва или чувството, което изпитаме. Работете с тези пет сетива, които имаме, защото към тези пет сензора ние имаме, казвам ги пак, това са съответно слух, обоняние, зрителен, вкусов и тактилен. Когато работим с тези пет сензора наши, ние включваме чувството. Чувството е изключително важно, за да може да разбереме дали този роднина, с който се свързваме в менталното пространство, е нещо, с което да работиме. Ако имаме тежест, ако разбираме, че това нещо не е добре за нас, по някакъв начин бягаме, значи знаете, че трябва да го отработите това нещо. Трябва да се разбереме с миналото, да знаете, не трябва миналото да идва в нашата глава. Защо? Защото ние работиме тук и сега, разбирате ли, докато приключи стадия на раждане, на четвърти стадия на раждане, всъщност започва стадия на умирането. И единственото, което е този наш живот, който имаме, ние трябва да разберем повече и да се свържем с божествените енергии, за да излезнем от колелото. Което означава, че трябва непрекъснато да работим със себе си личностно, с всички методи, да изчистим, ако има такива конфликти по някакъв начин в рода ни, конфликти, докато сме били в някои от тези четирите етапа на раждането. Как се работи с това нещо? Пак казвам, това са ментални процеси. Има методики, енергийни, които работя, рейки, има регресии, има методики, които психолозите много използват. Ако искате, ходете на терапевти всевъзможни, за да може да разбирате констелации има. Аз използвам и K-Power метод, използвам регресия, използвам включително и оправяне на отношения назад във времето на близък, който е починал. Има и такива енергийни методи, медитативни, разбира се, когато човек е в съзнание. И регресията също, но не хипнотичната, тази, която е медитативната. В момента има изключително много методи, с които човек може да си помогне да махне тези неща в миналото. Защото тогава ще му се изясни в първата фаза, този наш цял живот, какво да направи, за да може да се свърже с творческите енергии. Как да се научи да използва радостта, как да се научи да използва в конфликтни ситуации, когато му се появят, да използва това да се свърже с човека и да разбере, че той всъщност е душа, която е объркана. Ето ви един от методите, с който може да се справите, когато има конфликтна ситуация с вас. Просто си представете, че другият човек е малко дете. Малко дете, което в тези четири стадия на раждането е получило изключително много травми. Процеса на всяко ниво. Тогава може да, за да останете спокойни, да изпитате чувство на състрадание, да изпитате чувство на така съпричастност към това човешко същество. Това е един от методите, с които може да останем спокойни и балансирани. Как може да го направим? Това, разбира се, когато имаме много или повече енергия. Защото когато имаме изключително малко енергия, аз съм ви го казвал и друг път, ние влизаме в игра с задната част на мозъка, там където е животинското царство, ядане, пиене, размножаване и доминиране. Трябва ни енергия, за да може да застанеме, да анализираме процеса, не да мълчиме, защото един от методите също е да бъдем искрени, честни към човека, към личността, с която реално погледнато говорим или имаме ангажимент към нея. Методи
тези, които споменах, включително и рейки, помагат много за разбиране на божествените енергии, да може човек да се подготви за тази точка на напускане, защото когато, описвано е било с светлината, когато човек напуска, душата напуска тялото, реално погледнато има такива светлини, които са объркващи и точно те са причината за влизането на и затварянето на колелото отново. Никога не са ни учили или човек сам е по някакъв начин не достигал до тази информация как да се подготвиме за това нещо. Разбира се, за смъртта, за това, че всъщност знанията и уменията, които натрупваме, са нещото, което ще ни свържи с божествените неми. Един от принципите е молитвата. Повтарянето на името на Господ, аз ще използвам думи, които са малко по-религиозни. Използвам думи като Твореца, като Създателя по същия начин, но когато използваме думи, които са мантри, които са изключително силни, тази дума за християнството е Исус Христос. Когато споменеме името на Исус Христос в смъртта, преди смъртта, когато сме концентрирани, ние е изключително лесно да се свържем с тези божествени енергии. Затова молитвата, която правим и се подготвяме във времето, в което живееме, тази първи стадий на подготовка, е изключително добра, за да може човек да прави молитви с тази вибрация, с името на Божия син. Нека така го нарека, както го нарича и се нарича в християнството, с Исус Христос. Направете опит, проба, когато се чувствате зле, когато изповядвате или симпатизирате на християнството, колко силна е думата Исус Христос. Повтаряйте си. Ако искате, чувството, което изпитате, свържете се с душата, защото Исус Христос е душата, си представете на олицетворение на душата, защото аз съм казал и друг път, душата е материална. Душата е материална и в същото време има нематериални характеристики, в което идват след това се остават програмите. Затова Божия син, Исус Христос, идва под формата на душа за човечеството, за да може да го изцели, за да може да продължи, за да може да направи по-лесна връзката с творческите енергии, да даде всъщност принципа на хората, за да може по-лесно да излязат от колелото. Йога казва, че има над 8 милиона прераждания, за да може да затвориш играта човечество. Има и над 8 милиона същества на планетата Земя, като мисля, че 400 хиляди, ако не се лъжа, бяха осъзнати. Представете си какво разнообразие. Молитвата не е нещо, което е на Исус. Запомнете го. Молитвата първо трябва да дойде от сърцето ви. Сърцето ви никога не се колебае. Молитва като принципа на това, нека Творецо или Създател или Божия или Исус Христос, както искате Бог, каквото искате. Важно да вярвате, защото няма конфликт, когато има вяра. Когато се свържете с тези енергии, просто дайте вашите въпроси, които не са ясни. Поставете ги на творческите енергии. Същото това нещо работи изключително силно, когато ги напишете тези неща. Защото това се нарича откровение. Във всички религии има откровение. Всъщност, истината и знанията се дават чрез откровение. Помолете за помощ, но не се молете в такъв вариант, в който дай ми нещо,
аз ще дам еди какво си, не работи така. Силата е безгранична на божествените енергии. Ние първо трябва да разберем, че тялото, това е его, за което говорих, ние не сме тялото. Първите въпроси, които трябва да си задаваме по-често, е какво сме ние, какво е тялото, къде се намираме. Когато разберем, че всъщност ние не притежаваме тялото, когато тялото разберем, че тялото не е наше, тогава ще разберем, че ние всъщност натрупваме нещо, което всъщност заедно с тялото придобиваме. Една част от опитностите остават в тялото и в планетата. Тези сензори, които имаме, всъщност те не са за нас. Всъщност ние обслужваме други системи. И когато разберем това нещо, че не сме единаци, че не сме тези хора, които от нас зависят, от нас зависи всичко, тогава много лесно може да разберем молитвата и тогава много лесно може да отправим молитвата като въпрос, като нещо, което искаме да не да получиме, а да дадем. Когато го направиме, тогава всъщност ще получиме. Защото не работи, ако се молиме, дай ми. Но най-интересното е, сега ще ви кажа, в тези стадии на раждането и на смъртта, последните три стадии на смъртта, за да може да в тези 9 дни душата, когато се лута и не знае какво е, тя се опитва да се върне в тялото, ако няма опитността и не е натрупила опитността, за да се свърже с божествените енергии чрез молитва, тази концентрирана идея на енергии, за която говорих, тогава в тези 9 дни могат да го направят близките и роднините на този човек, и не само близките и роднините, и всички, които го познават. Затова близките правят помен с храна да нахранят другите, т.е. да нахранят хората, които са дошли на този помен, защото душата се нуждае от енергия, за да може да излезне от колелото. И когато няма тази опитност и не знае, тя остава и 40 дни остава, и ако не се справи, има вероятност, тук ще отворя една малка скоба, за специални програми за души, които примерно са посегнали на живота си, те остават затворени, но програмата на душата им е да направи втори кръг, изключително дълго време се лутат в планетата Земя, и ако няма близък роднина, който да се моли за тях, за да им отвори пътя, те остават така заключени. Много често с радиестезите откриваме, се борим за такива, т.е. не е правилно думата боро, не само ако позволява, разбира се, такива, които са затворени неправомерно, такива, които са се изгубили. Много силен беше процесът в Индия, когато бях със специални методи, естествено силни. Там с мантруване ние успяхме да освободим доста така души, които бяха в... Аз го усещах, аз не знам даже къде бяха, нали? Смисъл, нямаше как да си заминат. Близките, т.е. мислете, молете се, когато имате близък починал, защото той се лута, той не знае какво да направи и много вероятно е след това да затвори цикъла пак. Помена, храненето е символ, в който се дава енергия на душата, за да може да има сили да се свържи с божествените енергии, да спре цикъла. Ако 40 дни продължаваме да отправяме молитви към божествените енергии за тази душа и сме изключително съсредоточени, това означава, че ние ще му помогнем. Само един човек може да го направи. Така че чакаме дете, лека бременност и раждане.
4 месеца по болници, изследвания, незнание, страх, диагноза, рядко генетично заболяване и поддържаща терапия. Питам се, могат ли и как да се преработят травмите, получени от този период. Става въпрос за моята дъщеря. Опитах кратко да обясня. Да, наистина не ти е леко при всички положения, но знай, че безусловната любов, тя не работи с такава привързаност, в която имаме сливане на човеци. Безусловната любов се появява, когато имаме съответни противоположности. Трябва да имаме разстояние, дистанция между отделните души, за да го няма срастването. Ти можеш да направиш максимума, на който си способна тук и сега. Как можеш да й помогнеш? Но това е, ако нямаш такива енергийни методи, с които работя, включително и с радиестезията, рейки, пак казвам, тези силни, мощни методи, медитацията, йога също помагат за това. Можеш просто да го правиш с молитва. Давай енергия в молитвата, храни душата, за да може тя да се справи. Молитвата е изключително силна, стига човек да я разбере как работи. Защото не случайно идва това детенце при тебе, за да можеш ти бързо или по-силно да се свържеш и да разбереш какъв е пътя към божествените енергии. А то е с молитвата. Молитва и пост са изключително силни методи, за да може човек да се справи и да намери пътя. А когато го правиш и за друго човешко същество, това е метод, в който имаме метода win-win. Тоест, в конфликта, ако вие сте имали конфликт, а вие най-вероятно сте имали конфликт, всеки човек има конфликт, майка, дъщеря, баща, син, по майчина линия се предават, така вие може да изчистите. Така ти можеш да изчистиш това, което се е натрупало по един или друг начин. Може тя да има като кармична зависимост това нещо, което идва при нея. Може за да ти да е вариант, в който да ти даде силата да се пребориш, за да разбереш това, което ти казах, да натрупаш знанията, които да влезнат в разума, за да имаш вече методиката, с която да измолиш творческите енергии да се свържат и да изчистят това, което имате двете. Всеки човек има майка. Не забравяйте, както ви споменах, цикъла на раждането, ние си имаме травми. Преодоляването на конфликтите е да разбереш другия. Преодоляване на конфликтите е да искаш да го чуеш. Преодоляване на конфликтите е да си да подходиш с любов към него, да разбереш, че той има душа, да се поставиш в неговите обувки. Ментално можеш да се върнеш назад в поколенията. Аз на миналия лайф дадох този принцип, в който ако имаш някакъв конфликт, върни се назад във времето, къде той ще изплува, къде назад във времето си имала с твоите родители. Защото тези неща се предават по женска линия. По майки, да кажем. Майка ти, тази програма и всъщност принципа на вашето съществуване кармично в колелото на самсара може да е стотици прераждания. Най-добрият вариант всички методи да използваш, за да може да изчистиш всички отношения назад, които си имала. И това да го направиш в този осъзнат живот, натрупвайки знания и умения как работят тези неща, за да може да има връзка с творческите енергии. Сутрин молитва, на обяд молитва, вечер молитва,
в един свободен текст, в който, пак казваш, помогнете ми да реша този проблем. Тоест не се отказваш от проблема, а просто искаш да го изчистиш. Дайте ми методи, с които да се справи. Когато имаш отправен въпрос енергия, ще ти помогнат. Помощта няма да дойде, примерно за да ти окажат ушите или да видиш докато медитираш в третото око да се прояви. Ако си много сензитивна, окей. Най-вероятно ще стане. Ще ти помогнат по много различни начини. Ще ти помогнат с друг човек, който ще дойде, с надпис, с транспорт. Ще видиш как малко по малко ще се подредят нещата. Имам една много хубава медитация. Може да на всеки я препоръчам, защото виждам, че хората, които използват, изключително много дигат осъзнаването и енергията. Тези от вас, които наистина се е ползвали, могат да напишат 2-3 реда. Тя е за повишаване на енергията в тялото. Това е връзка с петте елемента. Въздух, вода, огън, земя и етер. Когато направим връзка, когато направим после връзка с сърцето, с планетата и с космоса, ние натрупваме количество енергия в нас и така получаваме информация. Защото когато се свързваме с планетата и с космоса, ние всъщност се свързваме с божествените енергии, които обслужват нашето съществуване и това, което сме на планетата Земя. Надявам се, ти отговорих. Как да разрешим конфликт с починал човек, пита Ани. Методиката е среща с близък човек от невидимия свят. Медитативна е техниката. Прилагам я. Тези от вас, които не се е ползвали, могат да се върнат назад във времето, пак казвам, когато са имали взаимоотношения и да изчистят менталното пространство, комуникациите и разговорите, които са имали тогава. Не трябва да имате мисли за миналото. Имате ли мисли за миналото, означава, че има да чистене. Това е големия смисъл. Използвайте всякакви методи и средства, каквото и да е, за да може да изчистите миналото. Помолете се за близки, които страдат, така ще ви се отворят и божествените пъти към божествените енергии, за да може да ни стане ясно, нали, съответно и колко и как ще продължим напред. Възползвайте се от принципа, когато близките не са починали още, даже да са на така възраст. Защо? Защото примерно сме обидени, защото имаме лоши чувства към тях, понеже са ни се скарали или някакви такива неща назад във времето. Забравете ги тези неща, отидете директно, майки, бащи, баби, дядовци, роднини, назад. Отидете и кажете, прости ми, аз не бях прав. Кога си? Използвайте, ако искате хумор, ето ви един от методите с справяне на конфликтите, хумора. Използвайте метод за да си иронизирате. Използвайте метод, с който да направите похвала към вашия роднина. С това да го предразположите, за да може той вече да не е в тази конфликтна ситуация. Срещата с конфликта е работа, да знаете. Това е изключително силно, защото ние така израстваме. Няма ли конфликт? Седиме си и не може израстваме и само си седиме в този цикъл. Има ли конфликт? Радвайте се, просто се научете как да работиме с конфликта, да се научиме да бъдем в конфликтна ситуация. А това е с първо принцип, с любов и с състрадание към другия човек, ако той ни обижда, да не приемаме нищо лично, защото ние сме за кратко на планетата Земя. Смисълът в нашата смърт е да разбереме, пак ви казвам, да си вземем урока, разума, да направим връзка с Твореца. Това е голямата игра. Така, Светлана пише много добре. Ви разбрах, благодаря от сърце за отговора в процес на търсене и
очакване съм. Ето очакването само го изтрия от изречението и си на прав път. Очакването означава да се свържеш с бъдещето. Да, ние определяме нашето бъдеще в зависимост от желанието, обаче нека желанията да ги притъпиме, защото пак така бягаме, свързайки се с бъдещето и с прекалено много силни желания и очакването, защото очакването е функция на егото. Това горното его, което има само един файл, си представи, нали, смело напред. То е, естествено ни вади от такива ситуации, които са тежки, това е добре, обаче в същото време трябва да го държиме в контрол, за да, за да не потискаме пък другите хора. Правилата са две, не потискай другите и се позиционирай. Един от принципите в конфликта е да бъдем искрени, т.е. да имаме комуникация. Ако се блокираме и не говориме нищо, това не е добре. Не спазваме принцип. Това означава, че не отразяваме другия човек. Проблема е при нас, не е при другия човек. Той е в някаква емоция, което е чувство, което е минал проблем при него. И ако той се умее да работи с него, ще излезе от ситуацията. Обаче, ако ние се блокираме и не говориме с него, това е проблем, в който ние трябва да завъртим още един път колелото, за да открием пътя с Твореца, с комуникацията. Как ще зададем, как ще кажем молитвата, ако ние не знаем да комуникираме? Кои думи ще използваме? Думи, мисли, думи и действия. Трите неща, за да може да стигнем до правилния път. Храните, които могат да подобрят състоянието ни, да разберем повече това как да влезнем в конфликта с разбиране, а не да излизаме от него, напротив, въобще не бягайте от конфликта, напротив, влезнете с разбиране и с това да играете играта. Но вече знаеш. Ако един път не знаете, след това научете и влизайте с съзнание, на смиреност, с повече нерви. Да, храните. Храните, не смесвайте храните. Виж колко е просто. Нали? Вярно, че сме станали алхимици и ние непрекъснато, особено дамите, готват и смесват изключително много храни. Колкото по-малко смесване на храни има, толкова по-малко имаме, как беше думата, слепване. Толкова по-малко имаме слепване. Когато имаме слепване, си го представете, две души слепени, те губят връзката с творческите енергии. Тоест, сродни души, близнаци, имаме ли слепване? Не може да имаме яснота към божествените енергии. Затова близките, партньори, близки, трябва да има дистанция. Тоест, имаме прилепване, ама нямаме слепване. Прилепване за кратко, след това имаме дистанция. Защото всеки си има собствен път. Същото и при храните. Най-подходящите храни са, когато се готват на така не дълго време на бърз, готвят се на бърз огън, в който остава вкуса на храната и ти го разбираш и го усещаш. Почвам да преглъщам, защото си представих как наистина всеки вкус остава и ти го разбираш. Когато се храниш и разбираш и осъзнаваш с вкусовите рецептори всеки вкус, това означава, че имаш връзка с творческите енергии. Ако усещаш комбинация като едно нещо, това означава, че има слепване. Вие знаете много добре за какво говоря, за какво слепване става въпрос. Когато имаме слепване и се храниме с тази храна, няма лесно да достигнем до божествените енергии, ние винаги ще сме в слепен вариант, в който да не може да разбереме как да комуникираме, как да реагираме правилно в ситуация, която е проблемна. Затова яжте една храна, наследете се на нея, след това хапнете друга храна, пак се наследете на нея, или комбинирайте храните, за да може да усетите и сензориката да направи връзка. Защото когато се храним, ние всъщност храним душата на Вселената. Ако ние вкараме и го глътнем и не дадем информация на душата на Вселената,
няма как да направим връзка. Всъщност ние правим връзка с физическото тяло. И това е големия принцип. Упражненията са изключително важни, като йога, да ги правим последователно всеки ден. А не да станем, например, на 40 години и тогава да се сетим. Защото от раждането ни, след 120-я ден, ние започваме с движенията. Тези движения ни карат ние да се настроиме за последния ден от нашия живот. И той да е точно тогава, когато трябва да бъде, а не преди това. Защото като е преди това, душата ни остава заключена. Тези упражнения ни подготвят за това нещо. Затова е йога непрекъснато правят сутрин, вечер, по 2 часа непрекъснати упражнения, за да могат да махнат самскарните записи, които се натрупват, тъй наречените лоша карма, я водят те, като проблеми в костната система. Така ни пише, когато сме в негативно състояние, е добре да се балансираме и след това да готвим. Браво, Ани, благодаря ти. Да се храним, просто енергията в нас я пренасяме на всичко около нас. Точно така, много добре го каза, няма какво повече да добавя, за да не условен да не съм. Вие, жените, ги знаете тези неща. Опитвайте храната, не я гответе набързо, направете нещо, което е наистина сензорно. Медитативните упражнения всеки ден, изключително важни, да останете сами със себе си 10 минутки, 15, кой колкото може, тратаката, свещичката запалена, взирайте се в нея 1-2 минутки, след това си затваряте очите и нека да виждате свеща, която ще се пренесе с затворени очи тук. Затворете си по-дълго време, дръжте също нещо, може да го правите със слънцето, изключително мощно е. На сутрин на изгрев до 40-та минута и на залез 40 минути преди да залезе. Изключително мощни методи за връзка с творческите енергии, за разбиране, за това да осъзнат и да ви се покажат кои са пътищата. Или т.е. къде бъркаме. Ще ви дойдат конфликти, които са достатъчно, за да може да се справите с тях. Няма да ви дойде конфликт, който да не може да се справите. Така че, изключително важно. Правете ментален диалог. Това, което ви казах. Връщайте се назад. Но намерете начин как да го изчистите. Когато се върнете назад във времето, в тази менталност, реагирайте по правилния начин. А когато е станало това нещо през деня, преди да си легнете, върнете се, реагирайте правилно в този конфликт, изчистете го това нещо. В момента, знаете, че е чисто, след това се върнете назад в миналото, откъде ви идва конфликта. Назад във времето, като дете, в тези 120 дни, в които са изключително важни за програмирането на детето. Всеки ден е година и в утробата на майката. Искате прошка от мама и от тате, съответно, дайте такава прошка, това е двустранен процес, защото има непрекъснато травмиране, за да можем да станем по-добри в конфликтите. Конфликта ни позволява ние да растеме напред, а не да бягаме от него. Ако настъпиме една мравка и тя умре, съкратиме и живота, това не е проблем, този конфликт, който имаме, защото следващия път ще внимаваме, т.е. Принципа не е да бягам от проблема, а напротив да работим с него. Така. Има една методика, която е започни от начало. Т.е. когато имаме конфликт с хората, по някакъв начин да в хумора, чакай. Дай да почнем от начало, че не започнахме добре разговора, за да изчистите този конфликт. Много е важно комуникацията. Изключително важно. Смяната на ролите по същия начин. Влизате в обувките на другия човек, влизате в неговото чувство, в неговото усещане, за да може да го разберете. Когато го разберете, тогава имаш отразяване, тогава имаш печели, той печелищи този смисъл.
за рейки, за регресия ви казах. Връзката на човека с близък човек от духовния свят, също когато е починал, медитативна е техниката, също може. Радиестезията е метод за освобождаване от привързаности и конфликти. Аз лично обучавам хората как сами да го правят това нещо. Защото когато го правиш сам, ти ставаш по-силен. Когато някой друг те чисти, ти ставаш по-слаб. Затова методиките, които прилагам, са винаги, когато човек работи с мен. Това е принципа, в който работя. Така, прошката, приятели, и с това завършвам. Прошката е метод, който е изключително важно и много силен. Молитвата и прошката. Не може да простим и да искаме прошка. Двустранния от ситуация в конфликтни ситуации, а не да казваме извинявай, защото извинявай означава вина. Ние нямаме вина, когато по някакъв начин е станал конфликт, ако случайно не искаме умишлено да го направим това към нашия приятел. Или познат, или партньор, или колега, или човек на улицата. Не забравяйте, че това е душа, това нещо се записва като кармични взаимоотношения. Ако работим по-често с такива травми, ние ще намерим пътя към божествените енергии, защото когато се заминаваме, важно да не губим силата на мисълта, на концентрацията, за да може да се свържем с божествените енергии. Приятели, велико е да простиш. Хриси, благодаря ти. Така е. Аз ви благодаря за днешната активност. Един час мина пак така много бързо. Много неща казахме, много неща не казахме, но това няма и как да е по различен начин. Може да си поръчате някои от медитациите, пак казвам, те са изключително силни. В линка ще ги пусна. Абонирайте се за YouTube канала I Can Amen, за да може да достигнем 1000 души, за да могат пък по-лесно да излъчвам от него, а да няма прехвърляне след това в YouTube канала. Благодаря ви, че бяхме заедно. Пишете, когато имате теми, които искате да разгледаме за другия път. Хубава вечер и до нови срещи!